Молитва към Свети Николай, отражение на щедрост и любов към ближните. Свети Николай, образец на щедрост и любов към другите, ние се обръщаме към теб с молитвата си. От векове си светилник на надежда, помагайки на нуждаещите се, без да търсиш възнаграждение. По твой пример, учи ни как да даваме безкористно, как да споделяме не само от излишъците си, но и от сърцето. Помогни ни да разберем, че истинската радост идва от даването, а не от получаването. С твоята милост и закрила, нека ние също станем пример за любов и грижа. Насърчи ни да отворим очите и сърцата си за нуждите на ближните. В тези времена на изпитание и несигурност, бъди ни водач и защитник. Научи ни на търпение и разбирателство, за да можем и ние да бъдем светлина в тъмнината за тези около нас. Ти, който си помагал на бедстващите моряци и си защитавал децата, дай ни сила да защитаваме невинните и уязвимите в нашето общество. Нека нашите действия отразяват твоята безгранична доброта. Помогни нам да се издигнем над малодушието и егоизма, да намерим щастие в споделянето. Нека нашият живот бъде пълен с дела на любов и милосърдие, както твоят е бил. Вдъхнови ни да бъдем състрадателни и внимателни, да не забравяме тези, които живеят на ръба на обществото. Научи ни как да бъдем истински приятели и подкрепа за тях. Дай ни мъдростта да разпознаваме нуждите на другите и смелостта да действаме, за да помогнем. Нека нашите ръце бъдат винаги отворени и нашите сърца, готови да даряват. Помогни ни да изградим общество, в което любовта и грижата не са само думи, но и реалност за всеки. Нека нашите действия вдъхновяват другите да живеят със същата щедрост. Насърчи ни да бъдем търпеливи и разбиращи, да прощаваме на тези, които са ни обидили. Нека нашата любов бъде безусловна, като твоята. Напомни ни, че всяко добро дело, дори и най-малкото, има значение. Нека никога не подминаваме възможността да помогнем, да утешим, да споделим. Укрепи в нас вярата, че действията ни могат да променят света към по-добро. Нека бъдем източник на надежда и обич за тези, които ни заобикалят. Свети Николай, благослови нас и нашите семейства. Дай ни здраве, сила и вдъхновение да следваме твоя път на любов и щедрост. Приеми нашата молитва с благодатта си и ни направи достойни за твоята закрила. Нека твоят пример на доброта и милосърдие води всеки наш ден.